ти са кристалите, най-добрите на Балканите. И сега За Анелия вдигнете много шум. Вече тая вече ще направим бум. Новото парче пристига с много гръм. всеки ма се изневерява, само моят не, само моят не. Всяка си го позелава, ама той не сте много верен бе. Моят мъж е най-добрия, мъж от класа, уникален не. Аз каквото позелая, всичко прави той и е само мой. Няма по-готин от моя мъж, няма по-страхотен от моя мъж. Той е най-добрият в любовта, аз отличен опит го знам това. Няма по-готин от моя мъж, няма по-страхотен от моя мъж. Той е най-добрия в любовта, моят мъж за всички е мечта. За Ричи вдигнете много шум. Вече тая вече ще направим